Да, никел 6 мм пинкас, който го направи това с риза. Специално ферментатори с риза. Така, уважаеми гости, за да се чуваме малко по-добре, или по-скоро за да чувам себе си малко по-добре, ще се кача горе. Вече е смачка виното, бъдещето вино. Ципи, семки и сок, в формата една каша, влизат вече в тези съдове. Два типа ферментатори. Отсреща тези, които имат бутала на таваните, са така наречените ферментатори с плаваща шапка. Ципите и семките задължително излизат на повърхността. Съответно, ако искаме ние ципите да дадем пигмента, да стане червено виното, семките да даде танина, от ципите да даде ароматите, ние трябва да натиснем надолу, за да може екстракцията да се получи качествено. Буталата има точно тази цел. Те разбиват шапката и я натискат надолу. Най-общо казано, разбърква се сега. Обаче този тип поддържане на хомогенност по време на ферментация дава различни резултати от този тип. В тези съдове няма бутала. При тях има една тръба, виждате, която се свързва с горната част на съда и има отворен изход отдолу. Това е така, за да можем да претакаме. Най-общо казвам, както се прави вкъщи, претака се бъчката. В случая това се прави пак със същата цел. Впръсквайки отгоре виното, да осигурим мокра среда на ципите и семките и оттам качествено извличане на танин, пигмент и всичко, което прави виното вино. Тук протича само бурната алкохолна ферментация, където така наречената захар, нали, фруктозата, става алкохол. Обаче, за да стане виното вино, трябват още две ферментации. Тиха ферментация и яблочно-млечно кисела ферментация. Най-общо казвам, това е избистране. Вкъщи се говори за избистране. То се случва един етаж по-надолу. И ние ще отидем там, ако имаме смет. Ако имате въпроси, давайте.